От все сърце пожелавам успех на Дези, на вас също, защото вие си бъдещето на нашата нация. Ако момичето ти гледа мен с поглед Боже, знай, че мисли за мен. Бъди готов да я изгубиш за ден. Само ден, но ще мисли за мен. I'm gonna love you, hey, until you hate me, and I'm gonna show you what's really crazy. You should've known better than to mess with me, honey. I'm gonna love you, I'm gonna love you, I'm gonna love you, I'm gonna love you. Hey, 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 positive novo se aqui, hey. Oh. And I'm gonna love you until it hurts. Just to get you, I'm doing whatever works. Whatever, make my body. That'll do you, how to do you. That'll bring you to your knees. Praise Jesus, hallelujah. Make you beg for it, plead for it, till you feel like you breathe for it, till you do any and everything for it. They want you to feed for it, become a dream for it, till it's got you gasping for rain and leave for it. They can get you and shaking your mind and sticking with me. On it, on it, on it. Даже и света да спре, пак ще горят амфиди, новото готови сме, да каквото и да е, сякаш по хипнози сме, когато сме сами. Но защо спрете да скачате? Скачай, скачай, скачай! Да видим какво става. Опив! Я да ви чуя. Вие сте мъжни от тях, нали? I want you to bring me. Let me be your air. Let me run your body freely. No inhibition, no fear. How? Is it like the ocean, but devotion? Are you here? Is it like the water? Hit me harder again. How deep is your love? How deep is your love? Is it like the ocean? Pull me closer again. How deep is your love? How deep is your love? Ръцете горе, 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 горе. Дай, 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 дай. То не вече водене, то не вече ръчкане. Мен не ми е до теб и твоето писане. Криене, то не вече изкриване. Мен не ми е до криене. Искам с момчетата да излезе да се напиеме. Дай ми малко от ягото, ножи като в какаото. Помниш ли ми от лятото, секс не пише на тялото. Мен не ми е до лягане, нещо се ма натиска. Ами, до живота ма иска. От самото начало не е вярно, че ме обичаш. Ще излъжа, ако кажа, че ме липсваш. Да ти кажа ли thank you, или fuck you, или thank you, или fuck, да ти кажа. Готови ли сме да три всички скачат заедно? Ето, две ръцете горе, скачай, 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 дай, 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 рям, вау, вау, ръцете горе, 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 дай, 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 защото съм Бора Бинков, Ловив майна, ръцете горе, горе, дай, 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 хей, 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 горе, филми, телефони, аз съм навсякъде, където има, хора, аз kada palim, palim, хей, папа, палим, палим, лубо покажи на тия хора, палим, палим, хей,
папа, палим, палим. И къде отиваме и после паля слънчека. Много, много истории ма чакат. Палим, палим, палим от качака. Тя ми вика ти си. Вале, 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 вау! Мой, твой, вау! Аз съм навсякъде, където има. О, хора, драго. Отивам някъде, където няма. Роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има. О, хора, хай! Дали това любов е или са кошмари? Нашата игра се превърна в цунами. Дали температура имаме ли пари? Тялото ти всички, ръцете горе. Жега е до теб, жега е до теб, жега е до теб. Като лято в Майами, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед. Беби като януари. Дали това любов е? Хай! Дали това любов е? Хай!